Сега ще ви покажа тези снимки, които снимахме и ми харесаха. Ето е едната снимка, която ми харесва. Да, така е по-добре. Днес видеото ще бъде по-различно, малко като инфо влог, тъй като днес ми е последния ден на работа и може би тук ще ме видите за последен път, освен ако не се върна до другата година да го пресъздам отново. Лятото свърша, обаче не и моите клипове, не и моя канал. Мисля все пак да направим бърз рекап за това лято. След това да ходим да си оправяме квартирата и да тръгваме от тук. Айде! Зажди! Това е моя приятел, с който преживяваме това цялото лято заедно. Снимахме достатъчно снимки за 1 гигабайт. Общо. И отиваме да вземем парите, обаче има една ловка. Ще я закарам пратката към офис. Звънях му поне 10 пъти на това маняк. Постоянно заето. Накрая ми звъни и ми вика: брат, аз забравих пратката у нас. Да, така се прибирам. Снимам телефона, защото ме е страх да вземам камерата с мен, но сме в Крайморие. Днеска ще ходим на Света Анастасия. Ай, брат. Ще видим до вечера. Ай, майка. Ай, майка. Ай, маме. Вчера гърмеше, валеше, беше тъмно. Когато ми цялата стана на гъс, цялата е в кал. О, аз снимам на тейните пи 60 FPS, ужас. Така, в момента снимам на 60 FPS, това е тази глупост сега. Мая, тя които са в Бургас, фарна пекарна топ. Някои хора ще му помислят за лутодол, някой да има глепа, камо ли да ме слуша. Буквално говоря някакви неща, без никаква връзка. Този клип стана манджа с грозд. Това нещо е колкото тялото ми. И да, още всето това е. Айде от другия път. Ще ви кажа отново до скоро и айде до следващия път. Чао! Да, това ще е до другия път. Чао! Ако сте се чудили някога как така съм решил да си купя камера и да почна да снимам, момчето, което реално ме надъха, живее тук, в Несебър. И за първото място, където мога да снимам нещо, се сетих да е тук. Много благодаря на това момче, Иво. Ти се знаеш, значи маняк не ми харесва как караш така до мене, майка ти смотана. Да, тук в Несебър, Стария град е много готин, обаче Новия град е ужасен, направо ужасен. Пътя му е дроп, в смисъл буквално няма и 100 метра път, разбираш ли, нормален прав. Пък пешеходните пътеки са къде свари, човек. Имам чувство, че човек просто е хванал някаква четка и нарисува така пешеходните пътеки, както му падне на шара. И защо така, не знам, аз и не мога да карам. Ходил съм в Турция, между другото в Турция е държавата, в която никога през живота ми няма да карам, тъй като там е ужасно, в смисъл там наистина вече е дроп. Там хората в кръговото нямат предимство, аз какво да кажа. Дори и да имат предимство, пак ти правят път да влезеш в кръговото, защото просто се знаят. Там също така пешеходците нямат предимство, изобщо работата е много смешна. Фокуса не знам дали ме хваща, ама тази камера и без това няма много хубав фокус. Опитвам се да вдигам качеството на контента, но се опитвам и да вдигам моя скил с влогването, тъй като свикнал съм да говоря като цяло много, ако става въпрос за игри, защото там постоянно се случва нещо и знам какво да коментирам. Но просто и така да изляза и да влогвам ми е много трудно. Добре, аз сега ще ви оставам. Айде, това е за сега от мене. Така, тук що се привляках и сега отиваме за последен път на работа. Зорче. Айде. Защо се прибрахме от работа и се сбогувахме с всички останали, които ще работят. И беше много яко като цяло това лято. В момента ще ходим да оставим ключа на Валю, тъй като той ще остава да спи тук и утре ще им даде униформите и ключовете на хотела. Така че да, оставям ви
за сега. Хора, така, натоварихме всичко. Буквално всичко натоварихме. Пълни сме. Догоре. В момента е 12:30, сме Слънчев бряг, трябва да ходим до Мерник, така че нека направо тръгваме и се видим у нас. Та, хора, предполагам, знаете къде се намирам. Ако не знаете къде се намирам, сега ще ви покажа какво е това място. Към хора. И здравейте хора. И какво става хора? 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 Ето ни най-накрая в Долу клас. Днеска започваме една нова поредица Firewatch. Ето ни в 9 епизод на Tomb Raider. Днеска продължаваме с покрискал си джумскер. Това беше! Гонима! Уау! Това се... Остане! Уау! Чуя с някога, кога ще заснемат клип? Това е щастливия ден, защото това е стопния клип. И добре хора! Това ще е този епизод. Аз бях Басек. Чао! Профейс! Да, някои от вас може би вече са разбрали. Тук съм заснел около 150 клипа геймърски видеа на това бюро у нас от самото начало, още на 10 години. Та да, това ще е от този влог и до нови срещи. Чао! Искам само да ви покажа как изглежда камерата в момента. Ето е камерата. И съм го качил с дрехи да не падне. Пак развали всичко, Айде бе! Но той вятъра духа от всички страни. Да. Никога няма го направя този клип. И тук хората не знаят, много хора не знаят как се кара. И сега идвам на кръговото, което е най-гадното кръгово според мен. Между Слънчев бряг и Несебър. Просто това кръгово просто няма никакъв смисъл. Не са направили отделна лента за входа на, да излезеш от Несебър, да влизаш в Слънчев бряг, не са направили отделна лента, ами се свързали с кръговото. Вай, какво се случва? Просто в такива моменти забравям, че държа камера и не мога да обърна и просто се гледам. Така е много смешно, аз съм скарам, не е също много опасно, но... Нека се правя, не знам, имаше един път, аз се чувствам на телефона. Не напред, затвори гледах. По принцип знам, че не може да ме видят камерата, но съм сигурен да смога да видя, когато дясната ми ръка е вдигната и гледам на някъде и да си мисля, че си гледам телефона, примерно. И не мисля, че камерата е нещо по-различно от телефона, което може да те разсее, да ти отнеме вниманието, затова гледам, когато има полиция около мен, да се правя, че не снимам. Значи, това всичките автобусаджи, които постоянно пречите на хората да карат, им се чити пътя. Айде.